Здравейте, банда! Аз съм Тодор Петров, а вие сте с каналът на Трошан Фишинг. Банда, както виждате, последно време обръщам огромно внимание на фидер риболова и по-специално на метод фидер риболовите. Метод фидер риболова се оказа една голяма краста. Краста защо? Защото, когато има рибки и са гъсти, ние можем да хванем с една варица много и то при това за много кратко време. Съответно, определено се запалих зверски много по метод фидер риболова към момента и като цяло към фидер риболова. Седнал си като пич и си жулиш рибки. Па някой път и за бонусче. Вече имам един шаран 10 и 300, 400, 500 на фидер, на метод фидер, не с шарански варици. Да, банда. И така, хора, ще се опитам да се развия малко по, как да го кажем, да речем, професионално в метод фидер риболова. Докъде ще ми стигнат моите възможности и сили, това е друг въпрос, не съм много сигурен, но заедно ще разберем. Та, по този повод искам да ви представя една нова марка за мен и като цяло за нашият български пазар. Тя е все още не толкова разпространена, а именно това е марката Golden Catch. Нека съвсем бързо да ви кажа малко повече за марката, след това ще ви покажа малка част от тяхните неща. Така, самата марка Golden Catch е украинска марка. Тя е от около 20 години на пазара в Украина, но през последната, може би около една година, вече те са и на нашия български пазар Golden Catch. Да, като тяхната гама от риболовни такъми е за фидер, спининг, шарански, морски и абсолютно всякакви други видове риболов. Те имат огромен асортимент от абсолютно всякакви варици, макари, такъми и абсолютно всичко, което ни е необходимо за нашия риболов. И така, банда, съвсем бързо ви запознах с марката Golden Catch. Нека сега да ви покажа и част от нещата, които ще използвам и варичките, които съм се нагласил, нямам търпение вече да ги пробвам да видим как се държат с шаранчета и някакви други рибки. Хайде сега, елате да видите за какво стана дума. И така, хора, това са нещата, с които ще започна, като ще добавям и малко други неща, но разбира се, лека по лека, за да мога и аз да се ориентирам и да ви казвам на вас кое, как и защо общо взето. Да, като тази линия, която е само да върнем цепчета, синтез, тя е специално разработена фидер линия на марката Golden Catch. Това, което ми направи впечатление, нали, първо впечатление, много е рано да се каже, но все пак това е самата изработка, доста е добра, качествена, циповете са здрави, знаете на всички неща, циповете са много важни, ева материята е дебела, кристалът е също, може би повече от милиметър или около милиметър, и ева материята. И нещата, които ти предлагат, наистина са много. Просто успях да наредя малка част тук на моята масичка, футери, кофички за пълнене на вода, макари, още такива чантички за аксесуари, модули, да ще ви покажа и модулчето, да видите, метод фидер хранилки, флат фидер, да, тази е огромна, между другото е 110 грама, но сега не съм виждал такъв бамбал. Но, знаете, те имат огромни реки, като непър, други, затова трябват сериозни хранилчици, да. И общо взето, сборът е огромен. Това окно, между другото, ме впечатли, защото в смисъл цвета прилича много. Жълто и оранжево, да. Flat Feeder, Vertex, ще го пробваме и него да видим. Като серията варички, с които ще започна, това е Stelios. Казва се Stelios, да. Те имат няколко подразделения. Active Feeder, River и Competition. С различен цвят са синьо. Тази е в червено и River е в зелено, ако не се лъжа. Все още не съм се запознал, да. Като предлагат се в много различни варианти на дължини и грамажи. Но това нещо вече ще ви го обяснявам и показвам в времето и в риболовите. Банда, това е съвсем накратко за марката Golden Catch, която ще ви показвам. Ще се учим общо взето заедно, ще ви давам моето мнение, кое на мен лично ми харесва и кое на мен лично не ми харесва. Но това, че примерно едно нещо на мен е харесало, не означава, че на вас ще ви хареса. Или обратната. Така че, все пак, не е малко това, което вие ще получите като информация относно такъмите, защото, знаете, на днешно време информацията е безценна, безценна. Особено при положение, че не се плаща абсолютно нищо за тази информация. Да, банда. Това е по отношение на марката, съвсем набързо ви я представих. Надявам се съвсем скоро да имам тази възможност да направя първият риболов и той да бъде успешен, да дръпна някое друго шаранче и да видим тази или тази
Върица как се държи с шараните. Това ще бъде много интересно, защото е нещо ново за мен и нещо ново, предполагам, че за голяма част от вас. Банда, това е от това видео. Ако ви е харесал, ударете палец и не забравяйте да се абонирате, защото съвсем скоро ще предстои първият риболов с Golden Catch.